И здравейте на всички, аз съм Пип и днес ще започвам нова поредица на как да си направим. И това първото е как да си направим банер. Първо трябва програма с Photoscape. Трябва програмата в Photoscape и така, сега, влизате в bing.com. Пишете mcskin и давате на images. Примерно аз избираме и това Капитан Слав. Трябва да гледате отзад да има такива квадратчета. Обаче трябва да се на снимката, да искате 10 тон, Save Picture As, където си поискате. Пропишам Batman, ето има това квадратчета, Save умя и така. Сега, също така трябва да си да вземете background. Да. Опа. Сета. Background. Ето така. Първо на мен ми харесва ето това. Натискам така, сейвам пикчера и това е. След това затваряме вече сайта и влизаме в Photoscape. Натискаме на едитор и след това натискаме тук тази снимка. Натискате Resize, махате това и пишете 2048 и тук пишете 1152. И това. Сега искате на Object. Ето тук. Фото. И имате пълно Batman. И виждате отзад как е прозрачен. Това е как да се направите Minecraft. Банер. И поставяте някъде, гледате по средата. Пак натискате тук. И взимате следващия скин, който е на ето този човек. Намаляте го малко. Още малко. Въртите го към насам и поставяте пак. Сега. Също така трябва да стигнете subscribe. Пишете в Google subscribe и си избирате кое ви подхожда. На мен ми подхожда е това. Но ще ви сложа ето тук. Това трябва да го слагаме навън. Също е това. И сега. Влизате в cooltext.com. Ще има линк в описанието и си избирате какъв текст искате. Например, мен ме кефи фон. Искате на това, което кефи и пише лого текст. Пишете си името. Чакате малко и тук правите на 100. Сега искате create logo. Тук има download image. Чакате, че мишката ми се преба. Извинявайте за това променикане. Искате download image и я запазите там, където трябва. Сега затваряте си. След това, ето тук, натискате пак. И където сте запазили, отивате и я взимате. От тук вече може да си го улимите и пълно ето така ви е името. Ако искате да се добавите някакви ефекти вече, искате пълно на Tools и аз ефектът, който бъдем да изоставям, то е кристализиран дай. И вижте сега как да се кристализира самата картинка. Да, не се страхувайте в Founder Motion. Без това. Е така и драскате навсякъде. Ако ми харесвате, драскате и ето те се връщат. Виждате как стане кристализирано и става по-ярко. Ако искате да добавите още неща, търсите и ако искате, ако не можете да се направите това име, просто искате на Object, искате на текст и тук аз съм си избрал Gang Search. Натискате си пълно тия двете или трите и на Outline плюс текст, тук искате Apply, изберете си цвят, натискате Apply, изберете си цвят и си пишете пълно име. И вижте как става чатапата 3D.
И да, хора, това ще е всичко за този епизод. Пишете долу в коментарите какво искате да направя в следващия епизод, как да си направим. И да, така може да се направите също и за други игри банери. И ако ви харесва видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!